ни и нас. Идваме сега при вас. Ние бързо летим, а сирените пеят. Ще ви спасим. Приказки от пожарната. Приказки от пожарната. Пак сме на път винаги, щом ни зуват. Ние бързо летим, а сирените пеят. Ще ви спасим. Приказки от пожарната. Нов камион в отбора. Нека ви разкажа за деня, когато Ален за първи път дойде в града. Беше ден, както всички други в Green Meadows. Хубав, тих и спокоен. Поне така започна. Ето ме и мен. Извинете, бързам. Идвам. Опа, много съжалявам. Къде е пожарът, синко? Не знам, но щом го открия, ще трябва да го загася. Аз се казвам Ален. Днес е първият ми ден в училището. Пожарната е надолу по хълма. Благодаря. Май дойдох точно на време. Сирените пеят. Ще ви спасим! Ален нямаш откъде да знае, че това не беше истински пожар, а просто тренировка в пожарната. Шефът работеше с другите два камиона, които се обучаваха. Цуплю и Бензинчо. Бензинчо е този, който го е страх да загаси фаровете си. Ученици, представете си, че съм заклещен трук. Използвайте въжетата си, за да ме издърпате. Божичко, щом опитам да хвана нещо, хващам само себе си. Не, винаги. Веднъж хвана мен. Добре, тогава ти го направи. Не, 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 не. След теб. Защо и двамата не се опитате? Мили Боже! Сирените пеят, ще ви спасим. Ето ме, сър, жив и здрав. Браво, синко. Нали знаеш, че това беше само тренировка? Съжалявам. Как се казваш? Името ми е Ален. Дойдох в училището, за да стана най-добрата пожарникарска кола. Добре дошъл при нас, Ален. Това са Цуплю и Бензинчо. Здравейте. Здравей. Те, ще покажеш ли на Ален новото му място в гаража? Ален се радваше, че ще види новия си дом. Божичко, всичко това за мен ли е? Това за какво е? Яко! Цуплю, какво мислиш за новия? Смятам, че много се перчи. Направени на глупаци пред шефа, нали? Ей, чакайте малко! Ален не мислеше да се поставя никого.
просто искаше да покаже какво може. Трябваше да ги намери и да им каже. Проблемът беше, че докато ги търсеше, не гледаше пътя. Прилича на новия. Изглежда, че е загазил. Тук долу. Божичко, да извикаме шефа. Няма време. Използвайте въжетата, за да ме изтеглите. Не става. Щом опитам да хвана нещо, хващам в себе си. Не винаги. Веднъж хвана. Ще се справите. Само се постарайте. Побързайте. Божичко! Не пак! Не, ще стане. Трехотно. Благодаря ви. Какво става тук? Щях да падна от скалата, но Цуплю и Бензинчо ме спасиха. Така ли? Да. Браво, момчета. Учите бързо. А ти ще бъдеш по-внимателен, нали? Да, сър. Ей, ние наистина сме отбор. Да, трябва пак да го направим. Да, но само не ме карайте пак да падам от скалата. Буба става кичист. Животът Грин Медоус е спокоен. Освен в дните, когато Буба булдозерът гледа любимото си шоу. Кетч на камиони в калта. Супер! Много обича това шоу. Да! Да! Прекалено! Ако дозарила бутне този камион в локвата, ще спечели. Победителят и все още шампион е дозарила. Какъв матч? Това се казва живот. Професионалният кетч. Другата седмица на живо от Грин Медоус. Един фен ще има изключителния шанс да се бори с дозарила. Буба, трябва да отидеш. Ами, ти ще дойдеш ли с мен? Да. Аз да се боря с дозарила. Преди Буба да се усети, седмицата се изниза и дойде денят на голямото състезание. Момчета и момичета, камиони и коли, ето го и него, дозарила! Моментът, който сте чакали. Кой ще се осмели да предизвика шампиона? Сигурно има някой смелчага готов да пробва своя късмет.
Буба, това е шансът ти. Ами, аз искам, но... Има един доброволец! Можеш. Знаеш, че можеш. Така ли? Да. Ще бъде забавно. Състезатели, пригответе се! Готови? Старт! Напред! Буба, Буба, твой ред! Дали ще загуби? Давай, давай напред! Напред! Изглежда дозерила е в беда! Избутват го в калната лаква! Да! О, не! Сирените пеят! Ще ви спасим! Буба трябваше да направи избор. Трябваше да реши кое е по-важно. Мечтата му да е кечист или потушаването на пожар. Ще ми се да те победя, но работата ме зове. Съжалявам. Браво, Буба! Ще мокри мястото, докато си свършиш работата. Ще отнеме време. Какво става тук? Дозерила? Няма да ме смачкаш, нали? Всъщност, мисля, че ти е нужна малко помощ. Ами, добре. И те приключиха мача така. Не като съперници, а като един отбор. Благодаря, господин Дозерила. Нямаше да се справим без теб. Винаги съм си мечтал да бъда огнеборец. Боже, не мислех, че моята работа може да е мечта за друг. Ако ме питаш, ти си истинският шампион, Буба. Ален, готов съм да потушавам с жар всеки пожар. Аз съм Ален, ето ми имен, сирени, стълби, готови, летим и ще ви спасим. Щом ни зовът, ние сме на път. Аз съм Ален, аз съм Ален, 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 аз мога. Аз съм Ален, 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 какво ли не мога? Аз съм Ален, Ален, Ален. Готов съм да потушавам с жар всеки пожар. Аз съм Ален, Ален, Ален. Готов съм да потушавам с жар всеки пожар. Новият накрайник на Цуплю. Беше поредният нов ден с пожарната. И не само това беше ново. Тех механикът трябваше да сложи съвсем нов уред на камионите. Стойте мирни, операцията е много деликатна.
Готово. Нели, яко скокло. Нов супер накрайник на стълбата. Искам да го пробвам. За жалост, не всеки обича новите неща. Стига, Цупльо, ще бъде страхотно. Чудо на чудесата. Нищо не чувствам. Добре, камиони, да потренираме. Щом се налага? Тек се беше подготвил за пробата. Идеята беше супер накрайникът да се ползва за пръскане на вода на високо. Страхотно! Трябва да го пробвате! Бензинчо! Аз ли... Не го направих. Не мога да повярвам. Повярвай. Следващият. Какво чакаш, Цупльо? Чакам тек да махне това нещо. Искам си стария накрайник. Шефът няма да е доволен, ако не тренираш. Добре. Но Цупльо забрави да разхлаби накрайника, докато накрайникът сам не се разхлаби. Божичко, сега дори не виждам къде пръскам. Това нямаше да е единственият му проблем. Той ме пръска. Мъкнете го, мъкнете го! Мъкнете го! Накрайникът беше освободен и Цупльо нямаше как да го затвори. Цупльо, ако не можеш да затвориш накрайника, затвори си. Контейнер е за вода. Може ли да ми дадете стария накрайник? Но Тек знаеше, че шефът иска камионите да ползват супер накрайника на всяка цена. И този път той го зави още по-здраво. Сирените пеят, ще ви спасим! Високичко, а? Да ползваме супер накрайниците. Вие ги ползвайте. Аз ще чакам тук, докато огънят стихне.
Цупльо, помогни ни. Не мога, не мога с този накрайник. Понякога една усмивка ме кара да върша невероятни неща. Но аз нищо не виждам. Как ще потуша пожарът? Давай, Цупльо, опитай веднъж с усмивка. Няма да кажем на никого. Добре, де, ама няма да стане. Но когато Цупльо се усмихна, очите му се отвориха широко и той виждаше по-добре. Успя да види къде е пожарът. И за своя изненада издигна накрайника във въздуха без проблем. Не беше толкова трудно. Щом веднъж Цупльо се усмихна, не можа да спре. Преводач Милена Маринова. Тон режисьор Михаил Михайлов. Режисьор на дубажа Венета Маринова. Ролите озвучиха артистите Нина Гавазова, Мариан Бачев, Цанко Тасев, Димитър Иванчев.